Сопот се проведе заседание на постоянните комисии към Общинския съвет относно план сметката за чистотата за следващата година и изменението на наредбата за размера на местните данъци в общината. Решенията бяха отложени за следващо заседание. По време на дебатите стана ясно какви са предложенията на ръководството на общината и какво налага увеличение на местните данъци и такси. Това, което забелязвам, общите тонажи минават 4500 тона на годишна база на община Сопот по кантарни бележки. Ние, за да ни натварим още тази пълна сметка, тя е нереална, ние сме дали, мисля, че 4000 тона сме дали. Ако трябва да ви дам реално бележките за миналата година, с 4560. Това основно се получава с стопанските субекти, които са най-голям замърсители. Те дни там срещаме и сега, оня ден юристите нашите правят на едно сметище, няма кажем къде, че в Сопот всеки се обижда. И съжалявам, че късно дойдох от Пловдив, но веднага три адвокатски кантори желат още акта, не постановлението на кмета. И имате предвид, че това изисква много голям ресурс. И аз мисля, че частният бизнес, от който произхождам и аз съм и най-големите приятели, трябва да си понесе неговата отговорност. Защото пък в наредбата, която ни е оспорена в съда, ако там накажем малко повече частния бизнес и тук ако промилите за частния бизнес дори ги завишите малко, няма, аз съм собственик, жена ми примерно на стопански обект, знам горе-долу колко плащам, и това няма да даде. И нека масовите граждани, ако толкова искаме да направим на социална политика, ама то това не е социална политика, това са общо взето за брочляване на общината, там да бъде по-малко има резон. Сега тук се почва една друга тема, само нещо да се говори, така нареченото дофинансиране, което много, на много глупости се наслуша. Като се дофинансирало панова, ако ще да вземем парите. Значи ние дофинансираме, добре искам да го обясня на обикновения гражданин, за да не е още по-висока ставката. Това е идеята. Въпросът е, ако Общински съвет не е гласува предложението на администрацията, както стана предния път, какво ще стане с данъците? 0,5 се оставят и това е най-компромисното решение. Ще попречим на новата на дълност. Не. Ако не се обедини Общинския съвет да гласува какво е поземните идеи... 0,5, да, както са по закон, кой има толкова? 0,5. Става минимум. Не. Аз не виждам къде е сопотското мислене. Няколко огромни стопански субекта накарало да дадат 4% и половина и тук да ги направим 0% и половина. Няма против. Ако има възможност на 0, аз съм предлагал много пъти да отгласуваме на 0. Но искам още един мит да се разсее много добре в Сопот. Някой като каже, аз си плащам данъци. Трябва да знаете, че той нищо не плаща. Общината му плаща 2/3 от данъци. И в таксата смет и в данъци. И тя общината е трупа задължение, за да го плати. Слушай го. Той диалог, който водихме, беше по повод това, че въпросният протест на прокуратурата. Защото не само община Карлово, а и много други общини са диференцирали данъка. Както да, ние не можем да го диференцираме, защото и тогава другите общини се позволяват да натоварят повече юридическите лица, а по-малко физическите. И оттам е за целият проблем, че с този протест ние трябва да уеднаквим данъка. Да. Както на физически, така и на юридически лица да го направим във връзка с този. И питам аз. Не в абсолютната стойност. Пише диалога пред. Да, не в абсолютната стойност. Какъв е проблема Общински съвет Сопот да направи данък на движими имоти 4,5? Нали? Защото явно притеснението е, че тяло да стане много. И питам аз, кое ще стане много, моят данък е 9 лева, стана от 27. Нали? На ганка бил 300 лева, 300 лева, обаче тя имала 3 къщи и 2 апартамента. Дава ги под най. Она е изхвърля, даже не ги хвърля. Нали? Ма тези неща си ги спестяваме да си говорим. Нали? И питам аз, какво целим? Да намалим на гражданите и на фирмите или нали, да се вземе справедливо решение, което общината да се генерира приходната част и в същото време, ако толкова сме загрижени за тези граждани, то аз закавам какъв менеджерски диалог. Туп, дигаш му това, влизат от субектите, в пълна сметката съвсем малко, нали, ако толкова въпреценява това вдигане, завишаваш малко повече на фирмите. И нещата се приключват. Общината прави, тя не може да се лиши от тези приходи. Добре, обаче вие предния път ни направихте предложение за да спазим протеста
Вашия проект за решение беше 3,5, сега предлагате 4,5. Не, да, няма, аз съм ти предложил 3,5, защото съм очаквал за автомобилите и ми дойде друга приходна част. И ако се върнем на тази докладна, ще ти кажа за това, че не си ми приела това, колко си изгубил общината. Защото само един момент за автомобилите. Много е. Ами, аз горе-долу си знам масрафа и моята кола долу не е била най-щупената. Като гледам тук тези бедни хора с колиса и на семейството по 4 коли, по застраховки живот на 300 лева след нова година. Това обаче, като дойде време на общината, айде да го оставим вече там мисли. Значи, да, обаче, ти за да ти предложа тогава 3,5, аз съм търсил лошо блок. И общо, взето в автомобилите това, което е като план развитие, не сме го видяли. И затова съм мотивирал, сега в тези мотиви, понеже тя ми е по другата докладна, аз съм ти го написал, това толкова ще изгуба, това толкова ще изгуба, това да от някакви тепи. Да, но все пак има решение на данната върху наследствата, предния път с решението на общински съвет. И хубаво не, аз съм ти го написал, те са хипотетични сделки. Днеска правя една сделка в Подев, една нотариуска вика, заед съм, гледам в Сопот, какво влиза. Добре, че един виден гражданин сега съм учен да спаси на несъстоятелността, прехвърлял те, да дал 40 000 лева, това от както ще ни е на вас за пръв път нужда. И то няма един на повече. Добре, обаче, добре. И като имат всичките тези будни граждани, са на данъчни оценки. За последните 4 години ти гарантирам, че само моя имот, който съм си купил няколко имота в Сопот, са на реални оценки. Защото съм ползвал кредит и обичам да се плащам. Общо взето, доста притежатели тук е виждам така на имоти, им знам на какво купуват и какво декларират по нотариусите, защото по една нещастие на съдбата пред мен минават от нотариусите. Да си ги казвам на тези работи. Моля ли някой да човка общината, няма брат на общински съветник, това на малко си хора. Така че... Добре ден, обаче ви предния път малко така с ирония ни казахте, че все пак да обясним на физическите лица. Да. Че от 1,5 при проект за пред... На кой да го обясня? И нали ще гледат телевизиите? Аз ги карам от 3 месеца по площадите и по мигналите. И едва ли е имало такова управление, не само с опит на други места да ми дадеш, за пример. Да, чуеш, включи ми телефона. Едва ли е имало места, дето някой кмет да каже, искам ви дигна данък и да излезе на площада. И да кажеш, кой иска да вдигне. Дай ми една такава община, дето кмета казва, искам ви дигна данък. Да не ти говоря, че преди, викам, що не сте си събирали данък. О, то беше тема табу. Ама няма страшно, няма плащаш. Ама имаш гараж, няма плащаш. Защото ще гласувате за мен. И ние ми тази смело се вземе и отказваме на площада, излизаме по телевизиите и това е като опасно плащане. Не, не си говориш по на физически лица от 1,5 на 4,5. Ми добри ме, на казах си най-добри 0,5 въпроса. Не, чакайте сега. Добре, куда съм мъча повече? Казах ти що? Защото като ми стане апартамента 27 лева, ще ми дигнеш общия албок с 19 лева. И като ми мръднеш место да стане на 104 лева, ако тези 40 лева притеснат толкова много 36 лева, вместо са 36 лева, го напред да са 22, ще ми стане общия албок с 40 лева, и общината се запази и за една година ми излъна за месеца 3 лева това нещо. Обаче в същото време, на тези другари, където имат пари и наистина трябва да се дигнат, ще си дават повече пари тук, няма да се хилат. И тогава няма 100 пръч отношенията, да не вижда 5 хиляди лева, ти дадат за един концерт, ще вземеш половин милион и си отидеш спокойно. И града си върви, и майките си едат безплатни храни, пенсионерите ще ги направи покрива, Иван Кабрачева ще ходи няколко пъти да пее до обзор, борката ще си прави ръпните, вас по максимум си липа топ. Ще иска да каже нещо за... Кой е това? Ето госпожа Зайкова. Ми нека да каже госпожа Зайкова. Да. Не, аз съм също мнение, че са изключително ниски данъците на апартаментите, на къщите, на няма значение. Не, за другите работи, да. Аз съм тази да си плащам, след и макс съм си платила, когато започна да се плащам. Обаче не може, недопустимо е да е 16 лева или 14 лева. 8 лева, да. 8 лева. След заседанието заместник-кмета на Сопот Николай Новаков каза, че по-голямата част от съветниците търсят прагматично решение за събираемостта на местните данъци и такси. Няма как, това е основата на един град, както и на едно семейство. Аз се надявам, че ми медиите ще продължите да... присъстват и на следващите тези неща, за да става наистина всичко прозрачно.
Сега отговаряме постепенно на един въпрос, защо толкова рано. Ето защо толкова рано. Докладната е вкарана май месец. В извънредната обстановка виждате колко трудно се работи самия общински съвет с COVID, пък ограничителни мерки и така нататък. И очакваме, нали, гражданите да бъдат съпричастни както в формирането на разпределението на разходната част на бюджета, така и в приходната част, за да може наистина да има дебат, а не да остава нещо скрито покрито от обществото. Надявам се, че и за в бъдеще, както и до сега, Общински съвет Сопот винаги ще отстояват интересите преди всичко на общината, т.е. на целия град. Кой е така на жаргон да се каже хитрия менеджерски ход от финансова гледна точка, който може да се приложи? Да потърсим малко по-висока данък сграда и да може да бъдат малко по-разпределени нещата в план-сметката. Това е акцента, който трябва да направим. Да има, как да ви кажа, балансирана приходна част на бюджета, общо казано. В заключение заместник кмета подчерта, че петимата граждани, които са споделяли и коментирали в публичното пространство и социалните мрежи, не са дошли да споделят визията си по тези две докладни записки и пред местния парламент.